Продължаваме с следващия ми гост. Това е кардиолога, доцент Красимира Христова. Здравейте, добре дошли, доцент Христова. Здравейте, добър ден. И преди малко говорихме за психическите ни състояния и вълнения, а в същото време и покрай COVID много зачастиха като че ли тежките осложнения, които се получават. Кажете пак, много говорим за всичко това, но малко позабравихме COVID, а той не ни е забравил, както пишат световните медии напоследък. Какви са осложненията, с които се сблъсквате във вашата практика? Да, за съжаление, COVID не е отминал все още. Пандемията се продължава, независимо от всички останали ситуации, които се намираме. COVID, за съжаление, нанася доста поражения на сърдечно-съдовата система. Това вече е факт и ние наблюдаваме последствията, които се виждат след преболедуване на COVID при нашите пациенти. Имате предвид и тези по-леките варианти, които не бяха като алфа и делта, дори сега при омикрон пак има поражения, така ли? Да, наблюдаваме поражение на сърдечно-съдовата система, предразположение към образуване на тромби, на емболии, което е част от сърдечно-съдовия риск при тия пациенти. Освен това, описани са случаи, когато вече имаме ремоделиране на камерата и развитие на клапни проблеми при пациенти, които са преболедувани от COVID. Имаме такава популация от пациенти, които са клапно оперирани. Те също са с висок риск от развитие на осложнения след COVID. Най-често това е инфекциозен ендокарит следствие на преболедуван COVID. Тези хора били ли са с предразположеност към подобни осложнения или те са се отключили без преди това да имало история на заболяване в тази посока? Разделяме тези пациенти на две групи с клапните увреждания. Тези, които вече имат доказано клапно заболяване, като митрален клапен пролапс, бикоспидна аортна клапа, които са вродени заболявания, те са с висок риск от развитието на инфекциозен ендокардит. Другата група, която е с висок риск, това са клапно оперираните пациенти. Те също представляват рискови за развитието на инфекциозен ендокардит. Но има описани случаи, при които нямаме данни за клапно заболяване, но в последствие на тежко преболедуван COVID в интензивно отделение, следствие на интубация, тези пациенти са с срината имунна система. Те са също предразположени към развитието на един инфекциозен ендокардит. Също така доказана е случай на млад пациент на 40 години, който след преболедуван COVID, пак в тежко състояние, е развил остра метрална регургитация. Това е остро състояние, което може да доведе до развитието на сърдечна недостатъчност. Но механизма, по който ги обясняват всичките тези осложнения, се дължат именно на ремоделирането на камерата след преболедувания COVID, така нареченият миокардит, който се наблюдава при много от вариантите, които прекарахме през тези две години. А мъжете или жените са по-застрашени от всички тези осложнения? Има ли такава статистика? Няма такава статистика. По отношение на сърдечно-съдовия риск и при мъжете и при жените рискът е еднакъв след преболедуван COVID. Но имаме една такава популация от жени, които са по-предразположени към развитието на сърдечно-съдови осложнения. Това са жените, които са в пременопауза, в състояние в менопауза. Жени, които са преболедували по време на бременност, са имали епизоди на преекламсия и екламсия. Те са също с висок сърдечно-съдов риск, който налага проследяването им в следващите години на тези жени. Години? Да. Години наред? Да, докато навлязат в годините на климакса, тогава, когато вече се правят ежегодните профилактични прегледи. Но когато имаме една анамнеза за преекламсия и екламсия, това налага това проследяване дори и на млади жени, поне на 5 години да се извършва. А правите сега, предстоят Софийските дни на ехокардиографията, защо е толкова важно специалиста да има такава експертиза? Вие преподавате и на студенти. На студенти и на специализанти преподаваме. Софийските дни по ехокардиография са една традиция, вече за 7 година ги организираме в София. Те се правят първата седмица на месец април, тази година с 8 и 10 април. Участието е заедно с български експерти по областта на ехокардиографията, заедно с международни експерти. Тази година наистина темата е много голяма, това са клапни пороци. Имаме участници от Съединените щати, от Германия, от Англия, Италия, Франция. Това, което правим винаги можем да обобщим нашите знания, нашите познания, да сравним с това какво се случва по света и в Европа най-вече.
защото динамиката по отношение на неинвазивната диагностика, каквато е ехокардиографията, а това е най-достъпното и най-лесното изследване за всеки пациент, може да търпи доста голямо развитие. Ние се намираме в един период, когато диагностиката специално в кардиологията е много напред и трябва да бъдем в крак с новите тенденции, които се развиват. Аз това казвам и на моите студенти, и на моите специализанти, че идеята е не само да ви изградим като лекари, но вие трябва непрекъснато да се образовате и да учите и да се запознавате с новите методи на изследване. Защото не може в 21 век човек да не познава новите технологии. Ние говорим за изкуственият интелект в ехокардиографията. Това дава възможност за ремоделиране на образа на една клапа. Това, което ще поставим на пациента, ние да го видим предварително и да го направим индивидуално за всеки един пациент. Това е така наречено 3D принт, който се получава на изображение и може да подпомогнем както кардиохирурзите, така и интервенционалните кардиолози, които да могат да направят една процедура много по-лесна. Всъщност, ние като че ли малко изтръпваме, като чувам за изкуствен интелект и за 3D принтиране, когато става въпрос за медицината, а те нещата май са много напред. Да, нещата са много напред и затова искаме да изградим специалисти, които да разпознават, да могат да работят с новите технологии. Не можем да си позволим в 21 век да работим с машини, които са морално старяли, 20-30 годишни технологии, които не дават добрата изобразяемост на един проблем, а именно неинвазивната оценка на един сърдечно болен е най-важната в за един терапевт, за да може да се ориентира какво е последствието. Ние къде стоим и това е финала? При нас имат ли пациентите достъп до най-модерните, до най-добре подготвените специалисти, до най-модерните технологии? За съжаление, в голяма част можем да кажем, че около 80% от здравните заведения работят с морално старяла апаратура. Което обаче означава и по-малко спасен човешки живот, нали да, така? Да. Трудна диагностика, некачествена диагностика и неправилно оценени пациенти. Затова при нас пристигат пациенти, които ние трябва да преоценим наново и да дадем по-експертна оценка. Именно това е целта на този курс, който ние провеждаме, да запознаем колегите, за да можем да бъдем експерти в оценката. Не можем да си позволим да имаме неоценени и неправилно оценени пациенти. Много ви благодаря. Успех ви пожелавам във вашата работа. Кардиолога, доцент Красимира Христова. Благодаря и на вас, дами и господа, че бяхме заедно и тази събота. Ще се видим отново още утре в 7:30. Хубава събота. Довиждане от целия екип.